Откриват културен център в русенското село Горно Абланово. Той ще носи името на дарителя Игнат Канев, който е родом оттам. Днес строителният предприемач и емигрант в Канада посети Русенския университет и разгледа построения с негово дарение Канев център. Беше показана фотопрезентация на всяка стъпка от раждането на идеята до откриването на центъра, който се превърна в част от културния живот на Русе. Тук имахме гости от над 72 университета и научни института от над 30 държави. В Канев център се проведе тази конференция. Всички наши конференции и тържества, но тук се провеждат и много концерти, театри, изложби, състезания, много събития. Нямахме представа, че толкова бързо ще се изпълни с живот и съдържание. А днес вече виждаме за какво става въпрос и че това много бързо се вписа в живота на Русе, на русенци, на целия регион, на държавата, бих казал, тъй като тук идват непрекъснато гости. Запитан защо ще открива културен център в родното си село, Игнат Канев отговори, че това е негов дълг да помага с каквото може. Мисля, че много е важно, който има възможност да подпомогне на младата генерация за бъдещи, като един малък пример. Един родителите, вие знаете добре колко труд поставят да отгледат едно дете. Нали? Така е и живота в други мащабни въпроси. Така че ние трябва да покажем на младите хора, че който има възможност и талант някакъв си, трябва да покажем, понеже ако вие нещо знаете и никой не го знае, то ние нищо не съществува.